Коланът не е полезен само при шофиране. Той крие 4 тайни. Обещавам ти, че със сигурност не си чувал за първата и последната. Представи си, че закъсваш по средата на пътя и няма кой ти помогне с бутането. Просто отваряш вратата, издърпваш колана до край, слагаш колана през рамо и по този начин можеш да използваш цялото си тяло, за да буташ колата. А с дясната ръка можеш да управляваш волана. Дори да си дребно момиче, пак можеш да буташ колата лесно. Второ, когато купуваш кола, издърпвай колана до край, за да провериш дали в долната му част има мръсотия или мухъл. Ако има, колата вероятно е била наводнявана и в този случай никога не трябва да я купуваш. Трето, когато купуваш кола, трябва да провериш датата на производство в долната част на предпазния колан. След това, отвори предната врата и провери информационната табелка и датата на производство. Ако тази дата тук е по-ранна от тази, на която пише на колана, това означава, че колата може да е претърпяла катастрофа и предпазния колан е бил сменен. В никакъв случай не трябва да я купуваш. И последно, ако си заклещен в колата и не можеш да излезеш, можеш да удариш ръба на стъклото с катарамата и да го щупиш и така да спасиш живота си. Последвай ни, за да научиш още хакове за колите.